И флашваш и излизаш с гръб, брат. Дева, Валери! Понякога. Направих дабл кил с тебе, брат. Този зеленият е скандален, брат. Зеленият е фъкинг скандален, брат. Не бягаше така през цялото време с бомбата, брат. Не, ти на лонга извади оръжие и те се паникьоска. Трябваше да извади. Да. Ето това беше тактиката, брат. Това пробвахме, не стане. Той защото извади оръжието и пореба всичко, брат. Трябваше да ръшкаш пушка напред, брат. Всяка делам. Кисел си, брат. Значи като убием този с бомбата, искам да я вземеш и да бягаш, брат. Няма че коля огън. Лонга. А ясно. Не знам, те са всички. Не мога. На лонки. Убей го, брат. Не. We believe in you. Той сега, че не изкара всичките, брат. Аз преди музиката всичко, брат. Реално. Това е всичко заради тим сонга, брат. Окей, let's go. Смета, знаеш, сам си и нато няма никой. Да, тя няма. Те всички са минали през апартаменти. Още един има там. Горе на стълбичките където. В тим на Буто и Снеги добре са дошли. With the meat grinder. Айде, лека нощ. Той ние сега ги правим. Благодаря. Thanks, bro, thanks. Inhuman reaction. Стой. Това искам да го клипнеш. Това не знам как го